Здрасти, ние сме половината от Лабос. А вие гледате Music Space TV. И продължавайте, защото дома у вас. Казваме здравейте на група Лабос, които създадаха страхотното лятно хитово парче Мента. Първият въпрос логично е, колко литра мента се изпи по време на снимките на видеото? Това е сложен отговор, ама не беха малко. Те бутилки, които се разнасят на прекъст от 5 литрите, се пълнаха всеки ден по няколко пъти. И доста. Видяхме едни много хубави места в клипа, къде го снимахте, на нашето Черноморие? Ами да, има кадри от нашето Черноморие, които са изпратени. Не можахме да отидеме до морето, имаха малко проблеми и не можахме да се дигаме до там. Другите снимки са на Искрена язовира. Беше забавно, но така или иначе снимките бяха супер, хората, които дойдоха, също много се забавляваха и мисля, че накрая се получи наистина много добър клип и то се вижда. В един предишен ваш клип "Тука пари е давано", нали така беше, вие обявихте, че няма бюджета. Какъв е бюджета на този клип, ако не е тайна? Доста по-минимален от на всички останали. Ние затова не можахме да се дигнем до морето. Под 1000 лева снимахме всички неща, с дрехи, с костюми, с бензин. И така, с мента, да. И все пак ментата ли ви е любимото питие? За лятото мисля, че е най-перфектното питие. В смисъл, дори на плаж, дори на басейн, където и да си, мисля, че разхожда супер добре, като си я напълниш догоре с лед. И там с един друг продукт, да не го казваме. И така, за лятото е ментата пък. За другите сезони са си дори пинята. Значи как дойде вдъхновението да възпеете точно ментата в песен? На някой басейн с някой? Май да, не знам. Тя песента като проект е замислен още от миналата година, но просто се забавихме малко и изпуснахме сезона. И затова я направихме за тази година. Мисля, че изпипахме доста добре и затова се получи толкова добре. Като идея, да знам, на мента ли бях? То ние цяло лято сме на мента, така ли, че затова ще да не възпеем нещо, което си обичаме. Но все пак отзивите за самата песен са много добри, хората много я харесват. Вашето впечатление какво е? Хит ли? Ще стане ли това един от хитовете на 2012-та? Ами надяваме се да стане хит на 2012-та. Наистина доста хора, които не познаваме и си я пускат в Фейсбук и такива някакви места и пускаха в една дискотека, ходихме съвсем случайно и я пуснаха и беше супер яко. И мисля, че ще стане. Пием алкохол, вечерта до огъня е пълно с хора. Ментата свършва, но ще отворя. Звук от китара, събужда спомен, а ментата на бара. Смих се става нов, показват се звезди, а ние в кръг стои. Огъня гори, танцуват помоци. Мента пия, пия, мента пия, пия. И с тия пия, и с уния пия. Искам да кажа на хората, като пият, да не карат. Това е много важно.